Какво е acceptance тестване, обяснено за 1 минута? Поръчваш торта за рожден ден. Казваш, искам да е шоколадова с надпис и свещички. Денят идва, тортата е готова. Но преди да я платиш, какво правиш? Проверяваш. Има ли шоколад? Има ли надписа? Изглежда ли както си я поръчал? Това е acceptance тестване. Или на български приемателно тестване. Не проверяваш кода, не търсиш бъгове. Просто гледаш дали това, което е обещано, е точно това, което получаваш. Това е QA процес, който показва дали приложението наистина отговаря на очакванията на крайния потребител. Според организацията, приемането може да бъде чрез алфа и бета тестване, тестване на място или директно от реални потребители. Ако всичко е наред, приемаш. Ако не, връщаш обратно в кухнята. JQA Academy – устрилка за проактивни. Ако си гладен за знания, тук е твоето място. Хареса ти? Последвай за още бързи QA обяснения, без захар, но с много стойност.